ще ви разкажа за провал мой пред 400 човека вчера. Изправих се първа да кажа отговор на един въпрос, а въпросът беше: имате ли идея как може да накарате един цял град, жителите да чистят прозорците си в едно и също време? Я помисли малко дали имаш такава идея. Mi idea era de poner las pantallas de una manera en las ventanas, las pantallas móviles o de notificaciones, y así arrastrando van a limpiar. O sea, es como que tu ventana tiene va saltando notificaciones, entonces haces así para eliminar las notificaciones y con eso limpias la ciudad de Barcelona. Muy bien. Os pregunto, ¿tiene sentido? No. ¿Creéis que así limpiaría todo el mundo las ventanas? ¿Sería posible ejecutarlo? ¿Sí o no? No. Un aplauso para la compañera. Gracias. Venga, micro. Който не разбира испански, идеята беше да се сложи нещо като нотификации на прозорците, които да се махат с преплъзване и така ще си ги чистят. Не знам откъде ме дойде, не знам какво ме накара да стана първа. И станах още няколко човека с някакви други идеи. Моята беше най-абсурда. Най-хубавата, между другото, беше според мен, че ако се пусне известия до всички телефони, както известията при бедствия, примерно, в един и същи час, в не знам си какво, хората биха ги накарали да чистят, но пак, какъв е смисъл да се мотивираш да чистиш дори при известия до абсолютно всеки в града. И накрая, каква беше изненадата, когато лектора каза какъв е смисъл на този въпрос. Този въпрос всъщност целеше съвсем друго нещо. Сподели ни лектора, че в Google на интервюто с 1000 човека го задават абсолютно същия въпрос и примерно дават им 10 секунди за размисъл, както за нас, и стават 100 човека да си кажат идеята и автоматично останалите 900 ги махат от процеса за интервю, защото не са имали смелостта, инициативата да кажат нещо, каквото и да е. Тоест, смисъл е очевиден, че дори да е нещо абсурдно, ти трябва да действаш. Да, добре е да осмисляш, но в света, в който живее, трябва да си бърз. Колко по-бързо правиш грешки, никога не знаеш откъде ще излезе възможността. И проактивността е супер, супер важна.